Здравейте, приятели! Това е моето първо видео. Аз съм Даная и съм на 9 години. В днешното видео, както сте разбрали заглавието, ще ви покажа нови придобивки от Jumbo или пък Jumbo Haul, както му казвате вие. И да, нека да започваме. Така, това изглежда по този начин. Вие знаете. Да, има. Първото нещо е това, което е iDo или iGo, не съм много сигурна как се произнася, 3D или 3D. И това не съм много сигурна. То е на цена 9,99. Следващото нещо е стан или два стана, не съм много сигурна, и едни ластички за грими. Затворих ги, защото нямаше какво да правя. Започнах да плека и после си развалих гримната. Нищо. Не е проблем. Искам да направя видеото за това. Струваше 1,99. Следващото нещо са две пилички за ногти. Двете са на минималс. Едната е с леопардов децен, както виждате, а другата е розова и малки светло-розови цветенца, ако виждате. Надявам се да виждате. И минималс. Много е готина, аз не я харесвам. Те са на цена 1,99. Взех си един лъкочистител, който лъкочистител имаше от него отворени и аз го подуших и реших да си взема от него. Иначе забелязах, че има само шишенци. И по тази причина реших да си взема него, защото пък е по-хубаво, тъй като ми мириш много хубаво, по-хубаво от предновените. И има помпичка, в която пак, както се отвори, пак мога да се налее ми капна. Не знам дали взяхте на кръка. Така, ето. Той струваше 2,99. Имаше и такова, кажете. Само тубичката беше 1,99, но лепче разлика. Последното нещо от топата са тези окраски за ногти. Те са много готини и струват 1,99 точно. И последното нещо, което може би да не е в торбата, обаче е супер готино. Може да е малко детско, обаче също е нещо. Тук това са балони, които ги купате сърце. Стана ми интересно как става това и си взех да пробвам. Наистина това е само сърце, това са ръкавици. И исках да пробвам да видя дали наистина става и дали все пак става или не. Или пък не става въобще нищо. И последното нещо. Да, това е много интересно, между другото. Според мен е много интересно. И последното нещо, което си закупих от Jumbo, е все така известните бурканчета. Много ми е интересно. Мисля, че нямаше червени, аз доколкото видях имаше само синьо. Мисля. С синьо капаче, синя сламка, пластмасова, и надписчето. И сок имам вътре. Е така задръжка. Много е готино. И така, това беше за днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте палче нагоре. Абонирайте се за новият ми канал. И да, до
Това беше. Чао!